Здравейте, уважаеми приятели! Днеска ще ви покажа, взехме едно огромно куче. Огромно куче за този апартамент, тук направо не знам какво ще го правим. Сега ще викам жената да го носи. Донеси кучето! Мали, къде ще го гледаме то огромен? Мене какъв е? Вижте го за какво става въпрос. Ето го, фъстък и половина. Я дай тук на хората. Най-голямото куче си имаме. Големе колко телефона, бе. Телефона е по-голям от кучето. Огромен е. Дай да го видим малко на кредата и какво ще направи. Арко все още не е свикнал. Сценична треска го тресе. Ай, кажи за мен на хората, които ще те гледат, бе, маменци сладко. Кажи здравейте! Яма дай тука. Яма дай мишката. Коп. Явиш мишката? Къде ти е мишката? Ето я! Ей, пикнала. Пусто че. Да, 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 да. Да, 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 е там спи. Там спи тя, аз па тук, ние спим отделно. Като я мразя. Нали? Не. Лъже. Лъже, лъже. Ари, ела пиле. Виж мишката му. Не, пиле. Пилен си сладко. Това е мишок. Това е въшка, малка въшка. Това са два мишоци, това е това. Малка въшка. Няма тук да маста. Ари! Той ми е уче, той не лае. Ари, не се къде. Той като котка е. Само да не падне от дивана, че ще се му убие. Със сигурност. Ари! На два месеца е този господин. Хайде от нас! Това е! Отиваме да си гледаме кучето, нали така? Да, голямото куче! Точно! Да се абонирате, да дадете лайк и че дойме пак, че се върнеме по-добри от всекога. Аре, чао! Чао!